преминаваме по-нататък. Мисля, че тези, които го познават, няма нужда от представяне, но все пак за тези, които не знаят. Това е един много интересен човек, личност и така нататък, изследовател. Илиян Вучков, който изследва и разказва за съкровищата на бесите в Рила и Якоруда. И сега ще ни запознае с неговата тема обетованата земя. Заповядайте. Здравейте, вече ви представиха. Да започваме бързичко с темата, защото времето е малко, а тя е много обширна. Така, добре ще има бонус, Сега, първо искам, понеже темата е обетованата земя. Искам да задам въпрос към аудиторията. Знае ли някой какво значи обетована земя и къде се намира обетованата земя? Какво сте слушали до сега по тая тема? Къде се намира обетованата земя? Нещо, не мога да не сте слушали къде се намира. В Израел. Точно. Обетованата земя се намира точно в Израел. Така, какво значи обетована земя? Обет значи обещание. Обетована значи обещана земя. Това е земята, която Бог обещава на Моисей, на Авраам, за неговия Божий народ. Само ще разберете след малко, че Авраам не е евреин. Авраам е предегипетска персона. Предегипетски персонаж. Така. Символът на обетованата земя е така нареченият триъгълен камък. Триъгълният камък в последствие се рисува като равностранен триъгълник, в който равностранен триъгълник има знакът на Мерцедес и съвсем символично трите ъгъла на този равностранен триъгълник представляват Богиня майка, Бог баща, Син Божий, а в средата е големият баща, или както го наричаме ние сега, Светия Дух. Това е доктрината за триединението, триединството. Първи, които говорят за триъгълния камък или за триединението, са египтяните. Като богиня майка е Изида в Египет, съкратено с Из. Бог баща е Озирис или Ра. Ра е част от Озирис. Слънцето е част от Орион, защото Озирис е Орион. Син Божий е Хор. Хор го изобразява с глава на орел с човешко тяло. След малко ще разберете, че Хор, какво означава думата Хор? Тя произлиза от нашата диалектна дума Хоратия хортувам. В нашия район пък едем буквата Х и става Оратия хортувам. От нея произлиза оратор, оракул, орисници, орис и още много други думи. Но Хор, това е или Ор, Хор и Ор е едно и също нещо, говоря. От тази дума произлиза и понятието Орфей. Ор, говорещият, Фей с небесата, Фей е небесата. Или казвам накратко, говорещият с Бога. Хор, който е в Египет, Божият син, всъщност е Хор-Ел. Цялото му име е Хор-Ел, но египтяните използват само първата част. Хор. И се получава, а в средата големият баща или сътворителят на Вселената е изобразен с така нареченото всевиждащо око. Едни го наричат окото на Хор, едни го наричат окото на Ра. Това око нито е на Хор, нито е на Ра. Това е окото на големият баща, на този, който е отгоре и вижда всичко. Какво се случва в един момент в египетската история? В един момент дадената варонка няма наследници, харесва си едно еврейско синаче, усиновява го, така нареченият Моисей, и почва да го възпитава и да го подготвя за наследник, за фараон. Тя го обучава и посвещава във всички познания древни, в цялата древна история, на предегипетските времена. Времената отпреди да бъде създаден древен Египет. Той обаче в един момент, като умира фараонката, изпада в немилост, решава да освободи поробения еврейски народ
и тръгва да го води в пустинята. В един момент той вижда, че този народ няма спомен за минало, няма спомен за собствена история. А той много добре знае, че народ без минало няма бъдеще. Тогава решава да създаде история или минало на този народ. И какво да създаде като история? И всичко, което е научил в Египет за предегипетските времена. Това, което е научил, той го приписва като история на еврейския народ. Почва да пише Петокнижието и в Петокнижието записва историята за обетованата земя, което той може би е знаел къде е тази обетованата земя, може и да не знае, но ако е знаел, пък не са го пуснали да стигнат там. Защото стигнал в един момент до Мала Азия и не са го пуснали. От Мала Азия насам вече е имало траки. Траките не са го пуснали с поробен народ, да мине по-насам. Какво прави той? Рисува същият равностранен триъгълник. Знака на Мерцедес в средата. И какво да измисли, не е можел да измисли, че кой знае по-различно, и почва. Приписва богиня майка от Египет. Изида, съкратено Из. Бог баща Ра. Син Божий взима втората част. Елохим го наричат евреите. И се получава символ на обетованата земя с Израел. Израел. Никой от вас може би не знае и не е имало кой да ви обясни какво значи думата Израел. И много правилно обетованата земя е в Израел. Богиня майка, Бог баща, Син Божий. В средата слагат големия баща, го наричат Яхве или Йехова. Така. Какво се получи обаче в един момент, аз, понеже съм и краевед местен в нашия район, изучавам имената на реки, върхове, планини, местности. Оказва се, че над 70% от наименованията на всички географски понятия са запазили имената си от оная епоха. Оказва се, че връх Вихрен, старото му име, турското е ЛТП. Оттам почнах да разсъждавам. Защо ЛТП? ТП верно е турско, но Елохим, върха на Божия син. И се получи предположение, че е върха на Божия син. Защото пък старото име на Пирин е Орбел. Говорещият Божий, Син. Планината на говорещия Божий син. Презентирах моите виждания пред мои приятели в Банско и ги попитах, какво е техното мнение по въпроса. И веднага един възрастен учител, също краевед, ми разказа една притча, която до ден днешен се препредава в района. Вика, сега ще ви я кажа на местния диалект. Разградил се е Бог баща Мусала, че сина Божий ЛТП иска да го надрасте. Затова извадил вика меча, замахнал и отрязал част от него. Затова сега Вихрен е като пререцечен конус. Виж, това е останало като притчата, си направили хората легенда. И тогава почнах да разсъждавам на темата. Верно сега, ако върха на Божия син е ЛТП, Вихрен, то значи Мусала трябва да е върха на Бога баща. Но в 90% от случаите турците, когато завземат тази територия, не са сменяли смисъла на даденото наименование, на даденото географско понятие. Само са го превели с техни думи. Името на Мусала е Мус-Алла, което на турски и на османски значи връх до Бога. Тогава почнах да разсъждавам, че старото име на Мусала минали са само 500 години. Не може всичко да изчезне за 500 години. Как най-високия връх в България ние ще му загубим името? Все е останало нещо, което да ни подскаже. Тогава отворих карта на Google Earth. Почнах да търся нещо, което да започва с Ра. Дали река, дали местност. И се оказа, че най-близкото селище до Мусала, само че от другата страна на Рило, от Костенец и Самоков, се казва Радуил. Радуил. Викам, ето, възкръсна името на Мусала. До е разговорната форма на до. Ние сега казваме до еди къде ще се отидем, не до еди къде си. Ра е Бога баща. Ил трябва да отговаря на връх, но явно с течение на времето радоилци се изсели по кличката Б. Защото връх, старо понятие за връх е било.
Било значи връх. И сега казваме до билото на планината, значи до върха на планината. Прочетено от дясно наляво, забравих да ви кажа, че българският език е много ценен. Това е кодиран език. Това е езика, който е сътворил всички останали езици по света. Само, че вижте какъв код са ни оставили нашите предци. Ние сега го използваме така анблок и го разговаряме на Исус. Но думите трябва да ги разделим на корени и да ги четем от дясно наляво и тогава ще получим много интересен смисъл на всяка една дума. Прочетено от дясно наляво се получава бил до Ра, връх до Бога. Същото като Мус Ала. Пак е връх до Бога. Опънах 48 км между двата върха. Линията 48 км между двата върха. И тогава се зададах въпроса, ако Пирин е планината на Божия син, Рала, Рила е планината на Бога баща, то значи Родопите трябва да е планината на богинята майка. Викам, аз сега да дръпна по 48 км в посока Родопите, да видя къде ще се съберат. Боднах една жълта пирафичка и се оказа, че съм попаднал на един връх между Велинград и Доспад, 2180 метра висок. Върха има много интересно име. Първо ще ви кажа, че хората в древността не са цензурирали думите, както ние сега ги цензурираме. Винаги богинята майка е отъждествявана с отроба или женски полов орган. Върха се казва Сутка. Сутка на местния диалект е шутка или женски полов орган. Това е върха на богинята майка. Сутка. Така. Един от седемте свещени символа на мястото, където с голяма част от вас ходихме през това лято и през другите години сме ходили, това е така нареченият триъгълен камък, за който много се говори от всички окултни общества, от всички велики личности са го търсили, но не са могли да го намерят. Това е триъгълният камък сега. Лошото е, че една част от камъка е извадена от иманяри. Камъка е доста голям. Сега го възстановихме. Това лято с една група яки момчета, туристи, награбиха и го върнаха на място. Точно този триъгълен камък е точно пред олтара, на който правихме молитвата, за да бъдем допуснати до храма, до главния храм на Бога Слънце, на Бог Ра. Забележете как е пропукан. Голям баща, богиня майка, Бог баща, син Божий. Точно триъгълният камък. Само, че не е направен на равностранен триъгълник, а си е плоска каменна скала. Друг от свещените предмети, които пак са споменати в Библията, но никой търсили са ги, но никой не ги е намерил, това е Светия Граал, каменната чаша от троба. В Новия Завет се говори за златна чаша, която е събирана кръвта на Христос. За Светия Граал се говори още в Стария Завет. Там се говори за каменна чаша от троба. Също е обърнат на страни от иманяри, доста голема скала, виждате рейката 1 метър. Ще я възстановим пак, като му дойде времето, взели сме го под внимание. Това е изсечена отроба, пак женски полов орган. Няма да ви казвам местните хора как го наричат, защото все едно вие сами ще се сетите. Така, виждате в американския долар равностранният триъгълник с виждащото око. След малко ще го видите обаче точно къде се намира всичкото това нещо. Така, това е местността Лопатица, в която сме ходили с част от присъстващите. Това е триъгълния камък, това е Светия Граал, това е скалата на Орфей, това е храма на Бога Слънце, на Бог Ра. Това е един менхир, който е щупен в момента. Всички тези неща, това са други олтари. Това са 7-те свещени символи, които учителят Бенсан Боно, когато се връща от Америка, 4 години обикаля Рила и търси 7 свещени символа. Не е имало явно кой да му подскаже къде се намират тези 7 свещени символа, които се намират на едно високо планинско плато. Това високо планинско плато е точно местността Лопатица. Това е една огромна територия, равна поляна. И когато ги свързах, взел съм ги с GPS. Когато вързах линиите между 7-те свещени олтара, се получи съзвездието голяма мечка. Едно към едно. Затова Херодот, когато пише за 10, казва:
За тях всичко, което е на небето, е проектирано и на земята. Всичко са проектирали на земята. Съзвездията са ги наложили тук под формата на олтари. Така, затова числото 7 е свещено за драките и за всички древни народи. Съзвездието Лопатица, съзвездието Голяма мечка, в Египет е първата страна, която го наричат по някакъв начин. Те го наричат Мсхетил. Мсхетил означава лопатъчна кост. Местността и до ден днешен носи името Лопатица. Лопатица на местния диалект, това значи лопатъчна кост на бик или на преживно животно. Така. Виждате го съзвездието Лопатица или Голяма мечка в 4-те годишни сезона. Това е полярната звезда. Тя не се мести. Полярната звезда е точно на полюса и не мърда там. А съзвездието Лопатица, разположена в 7-те годишни сезона спрямо полярната звезда, се образува така наречената свастика. Няма символ, древен символ, който да не е свързан с космическите тела, с космическите явления, отреждането на съзвездия и така нататък. Пак ще ви кажа, за тях всичко, което е на небето, е и на земята. Да знаете какво означава свастика, защото много хора ще ви обясняват, това е черното слънце, това е не знам какво и така нататък и така нататък. Интерпретации ще има много. Защо свещената планина Рила се е наричала Рала? Ра на египетски е луната, а е слънцето, Ала е луната, неговия огледален образ и нощен еквивалент. Зоографите преди 1000 години са били по-посветени, отколкото духовните лица. Да си зоограф не значи само да си художник и да ти дадат някакъв параксис, да го изрисуваш и до там. Зоографът е бил посветен човек, който за обикновените хора е писал с букви посланията, а за посветените е оставил символи, рисувани символи, които символи трябва да бъдат прочетени, но само от посветените. Това е входа на църквата в двора на Рилския манастир. Влизате в двора на Рилския манастир, решавате да влезете в църквата. Ето го входа на църквата. Отгоре е написано послание, което е с букви. Но интересното е, че от двете страни са изографисани Слънцето и Луната. Което значи, намираме се в храма на Свети Йоан, който храм се намира в свещената планина, пак ви казвам, от дясно наляво. Ра-Ла. Планината на Слънцето и Луната. Планината на Бога Баща, на Бога Ра. И сега само нека да зареди за секунди, благодаря. Нагледно ще видите предсказанието, което е оставено в един от секретните варианти на Библията. Това предсказание ми дадаха възможност да го прочита. И какво гласи? Господ подари обещаната, обетованата земя на Божия народ на Авраам, но го задължи да разпрати част от Божия народ заедно с посветените жреци в трите посоки на света, за да занесат познанието и на другите народи. След като свърши това нещо, той му предсказваше, минат няколко хиляди години. Божият народ заедно с познанието пак ще се завърнат в обетованата земя. И какво се случва? Така, ето я България, виждате, ето я България. Така, тук са набол много жълти каравички. Така. Точно така. Сега, това е връх Ор-Ел. Ор или Хор го наричат египтяните, Ел го наричат евреите. А Орел сме го наричали ние, връх говорещият Божий син, орадещият Божий син. Затова символа на Хор е орел, птицата, която лети на високо и гледа надалеко. Гърците го наричат по малко по-различен начин. Този, който е високо, този, който е далеко. Но ще кажем, те видели, недовидели, чули, недочули.
са опитали да го преведат, ама не много точно. На нашата поговорка го казва много точно. Кой лети на високо, гледа на далеко. Пък ние сме връбчета, които летят ниско и гледат на близко. Така са поговорките. Аз обичам да записвам такива поговорки и сентенции. Това е връх Ор-Ел. Връх Орел. Старото име на ми. Това е връх Радобил. Мусала. Бил до Ра. Връх до Бога. Като написах Радобил в интернет, Google, да видя какво ще се получи. Винаги се проверява, вече имаме всички интернет. Стана така, че излезаха две села в Македония, тук Западна Македония, големи Радобил и мали Радобил. Голяма Мусала и малка Мусала. Това са преселници от нашия район, които са отишли и са се заселили там. Това е 48 км между двата връха. Като пуснах по 48 км в посока на Родопите, завих карафичката, взех да оголемявам, попаднал съм на връх Сутка. Какво се получи? Пуснах медианите. Да видя къде е центъра. Центъра, като поднах карафичката и взех да оголемявам, се оказа, че съм попаднал на един връх, на който освен, че има телевизионна кула, има и много стари храмове. Няма археолог и историк в България, който да не е минало там. Връх Бабяк. Баб, баща, як, голям. Прочетено от дясно наляво става върха на големия баща, сътворителя на Вселената, всевиждащото око. Оказа се обаче, че освен Изида, Сириус, арабите й казват Сурейси, едно от четирите имена, познати до сега, на звездата Сириус е Сутка. Ако вместо Су го заместиме с Изида, с Из, се получава Из, Ра, Ел. Истинският Израел, или истинската обетована земя, се намира в България. И сътворителя на Вселената, центъра, пъпа на света, също се намира в България. Това е нещото, което ще отговори на въпроса на господин Панайотов. Защо проблемът на света са българите? За това. Защото, ако се знаеше до сега, че обетованата земя е тук, ще да има войни, както ги има в Израел, за Иерусалим. Всичко е пазено в тайна. Много от вас ще зададат въпроса: добре, защото сме Божия народ. И тук е обетованата земя. Защо? Защо сме толкова зле? Защо сме толкова зле и икономически и всякак? Ами защото така е трябвало да бъде. Защото всичко това е трябвало да бъде запазено в тайна до днес. Сега му е дошло времето това нещо да излезе на бял свят. Това нещо. Темата, някои приятели са ми казали, че е много опасна, че за такова нещо, ако излезе наяво убиват, но сега при това интернет и при това гласност трудно вече някой ще скрие такива неща. Нали? Да знаете, че действително Божия народ, самата дума българска, имаме една дума, която показва кой е Божия народ. Има една люде, ще кажем някакъв славизъм. Човек, тоже славизъм. Но има една дума, която показва кой е Божия народ. Това е думата хора. Хор-ра. Хор, говорещите ра, Божии създания. Казано накратко, Божия народ. Това сте вие. Така, и понеже Господ задължава Авраам, след като му подарява обещаната земя, да разпрати Божия народ в трите посоки на света, тогава си зададах въпроса: ние знаем 4 посоки. Какви са тия 3 посоки? И почнах да експериментирам с триъгълник, за да бъде занесено познание. И викам, сега ще пусна от връха Радобил, върха на Бога баща Ра, в посока през Бабяк, през центъра, да видя къде ще отиде тая линия. Гледайте сега. Сега ще видите къде. Преди да стигне в Египет, отива на едно друго интересно място. Минава през Крит, създава Трако-Минойската цивилизация. Значи Минойската е преди египетската. И вижте сега къде отива. Отива в Египет, ще кажем, някъде в центъра на пустинята, тук са пирамидите в страни. Обаче, ако продължим линията, отива точно в горе на Египет, в долината на царете. Така че, цивилизацията на Бога баща Ра е създадена от нашите предци. Посоката е дадена от връх Радобил през центъра, през връх Бабяк. И затова първите фараони са чисто бели, със светли коси и очи.
за разлика от местното население, което е Мургал. И всички световни учени, титуловани, си задават въпроса: откъде са дошли тия хора с такива големи познания? Еми, това са нашите предци. Те са замесли с познанието и са създали Египет. Така, това е цивилизацията на Бога баща. Затова Бог Ра е официалният, върховният Бог на Египет. Защото тръгва от върха на Бога баща. От Ра добил и отива. Сега ще видите цивилизацията на богинята майка. Много интересна. Не. Гледайте сега. Няма да търся. Тръгва от връх Сутка. Върха на богинята майка. Минава през Бабяк и тръгва на запад. Трябва да знаете, че те обаче не са вървели в права линия, вървели са по най-лекия път. Ориентирали се обаче по звездите къде трябва да стигнат. Всичко това обаче се е случвало преди края на ледниковия период, преди повече от 15 000 години. 2/3 от северното и южното полукълбо са били под лед. Обитаеми са били само най-южните части на Европа и на около топлите морета. Това са били обитаемите места. И забележете сега, тая линия къде отива. Значи тук може би са заобиколили така малко през сушата. Твърде вероятно е да са минали през Албиона и да са създали цивилизацията Стоунхендж. Защото пак не могат да си обяснат кой е създал тази цивилизация. Създадена от посветени, от наши хора. И забележете къде отива. Тук в нашия район имаме 50 Стоунхендж. Това ще не се знае. Ще се разбере. Забележете къде отива линията. Опира в Панама, минава през Карибския басейн. Когато Платон говори за Атлантида, той не говори за потънала Атлантида, той говори за изгубената Атлантида. Значи връзката между Атлантида и Европа е изгубена точно при топене на тия ледникови шапки, дигане с нивото на Световния океан, доста се е дигнало тогава. Но той говори за това острова на Атлантида. Големият остров може би е Северна Америка, малкият остров е Южна Америка. И забележете, сега, при края на Студената война, водите вече са свободни, почват да проучват Карибския басейн и се оказва, че има много подводни пирамиди. Това е така наречената изгубена Атлантида. Това е цивилизацията на богинята майка, която пак е създадена от нашите предци. И не случайно нашите черни, българските, в частност и руските, нашия чиз на песите, се оказа, че фигурите са същите, като фигурите на ацтеките, фигурите на майите и на инките. Първият календар, който всички вие сте го виждали, изсечен точно на храма на Бога Ра, на храма на Бога Слънце, показва точно датите, които показват и египетския, и календарите на инките и на майите. Свещените дни са Енил ден, Енил, Ена, Едно и Сурава, Су-Ра-Ва. Това е зимното слънцестояние. Су, ражда се от сутка. Су, раждам. Ра, слънцето. Ва, светлина. Прочетено от дясно ляво става Ва, Ра, Су. Слънчената светлина се роди. Светлината на Ра се роди. И той почва да расте на другия ден. Оттам идва името на Силвето и обещах преди малко да й кажа какво значи нейното име. Сил е сила. Това е светлина. И става Сил-Ва. Светеща сила. А Васил е точно обратното. Ва, светлина, светеща сила е Васил, а Силва е силна светлина. Забележете, всяко българска дума и всяко име има точно определено тълкование, стига да може да го четем. Така, той разбрахме вече кой е създал и Атлантида. Затова има толкова прилика между египетската цивилизация и Атлантида. Цивилизациите на майите и инките и на всички тия латино народи. Така, сега, много интересна е третата посока. Третата посока тръгва от върха на Божия син, Ор-Ел, минава през Бабяк и тръгва на изток. Но, пак ви казвам, те са вървели на юг, защото ако трябва да върват в права линия, трябва да минат през Сибир, а Сибир е бил тогава схоман от лед. Затова са минали от юг, създали са Асирия, Вавилон, Шумер, Индийската, Китайската, Тибетската,
на молдашите. Всички тези цивилизации са ги създали нашите хора. Затова има такава огромна прилика между Северна Индия, тяхната култура и нашата култура. И забележете къде стига, къде е крайната точка. Точно в Япония, отзад е Марианската падина, но това може би е случайно. Ще кажем, случайно се е случило. Но интересното е, че сега в Японско море, пак от преди 35-40 години, са намерени подводни пирамиди. Тия подводни пирамиди, около тях са намерени тримножни керамични съдове, които са намерени и по нашите земи. Затова японците пряко се интересуват от нашата култура. Какво се получава 1975 година, когато Тодор Живков с нашата делегация посещава Япония на гости на императорското семейство? Тогава се спомням, като дете, сега ми пред очите, как императора на Япония държеше в левата си ръка един меч самурайски в кълъв, здрави се с Тодор Живков и почна да произнася някаква реч. Тогава не разбрах какво е казал, но сега е излязъл на бял свет точно какво му е казал. Тогава само се възмутих като дете, че това точно не му издържаха нервите, пресегна и дръпна меча, не изчака да свърши словото. Той явно не е разбрал какво му говоря човека. Както и да е. Какво му казва императора? Нашите два народа са братски народи. Цялата нашата делегация почва да се ослушат, да се отглеждат и братски народи са японците, откъде на къде. Ние имаме толкова други братски народи, все пак японците. И он не чака овации, всички се мълчат и в един момент императора продължава. Той си мисли, че както императорското семейство е посветено и е запазило спомена за уния времена, така и нашите държавни ръководители, първенците, трябва да го знаят това нещо. Но той не знае, че ние сме ги събираме по кошарите. И какво се получава? Продължава среща. Ами, освен, че нашите два са братски народи, ние дължим на България цялата цивилизация, познанието и културата, която имаме. Ние сме благодарни на вашия народ, че ни е донесъл и ни е предал културата. И пак мълчание, неведение, както те приключва ситуацията, минават 6 години, почват честванията за 1300 годишнината от България. Людмила Живкова изпраща официално писмо към императора да изпратят делегация в честванията на 1300 годишната, но те отговарят по много интересен начин. Как 1300, като ние знаем, че вашия народ има държава и народ от преди 20 000 години? Какви са тия 1300? И те му отговарят там пак скълъпено, че официално така се води и така нататък и така нататък. Но забележете, уния хора пазят посветените, техните първенци. Това са посветени хора. Те са запазили спомена за това, че ние сме им дали културата. Това е третия лъч. Така, разбрахме, че и всички източни цивилизации са създадени от нашите хора. Така, връщаме се на триъгълник. Реших да направя мислен равностранен триъгълник, като червения, със същите размери. Само че от трите посоки на света. Нали? Това са Радобил, Сутка, Ор-Ел. И направих със същите размери триъгълникът с център пак Бабяк, големия баща. Какво се получи? Получи се еврейската или Давидова звезда. Но се оказа, че тя нито е еврейска, нито е Давидова, тя е наша. И накрая се оказва, че всички тия свещени символи, които ги ползват окултните общества, които ги ползват масонските ложи, за да извлекат някаква сила от тях, се намират точно тук в България. И никой не може да измъкне сила от тях, защото силата е там, където са символите. И там, където е Божия народ, където сте вие. Под връх Бабяк има страшно много злато. Сега японска, така канадска фирма го проучва. Но според мен те не търсят златото. Те търсят, там има стари мини и шахти. Те търсят нещо друго. Това нещо ще излезе другата година. Аз не знам, че не е там. Да не кажа, че знам къде е. Затова са се водили много войни. За обетованата земя, за символите, за силата, която крие обетованата земя. Така. Сега, тук ще ви покажа вътре в обетованата земя. Гледайте сега какво се получава.
в местността, където ходихме през лятото. Точно с лезвието голяма мечка. Лопатица. Мсиетил. Това са пък 7-те свещени символи, които учителят Бенсан дома е търсил. Но явно тогава не е имал който да му подскаже, но сега, който се занимава с паневрития, да знае къде е истинската паневрития, къде е истинското енергийно място. Така, сега обещах тук на някои хора от Шумен. Чакай сега да отидем тук в Шумен, платото Мадара. Хайде го Шумен. Така. Сега да го мога да ми помогне Мадара къде е. Шумен. Да, ето. Опа, ето. Значи Мадара на английски е Мадър. Това е майка. А Мадъра е богинята майка. Мадърския конник вече почти всички знаете, че не е конник, а е конничка, жена на кон. Това е богинята майка на кон. Но защо се нарича Мадър? Защо са избрали точно това място? Какво ви прави впечатление тук? Нещо да ви прави впечатление тук от снимката. Ами, това е един женски задник, а това е житочката. А житочката, знаете ли кой е? Това е пещерата на Мадър. Това е пещерата от Роба. Нищо случайно няма, само че както уния хора отгоре са го видели, като не са имали летателни апарати. Айде ние сега лесно слизаме с Google Earth навсякъде и всичко мога да видим и да го интерпретираме. Но забележете точно, точно тук е пещерата. Айде конника е някъде малко по-настрани тук. Но това е пещерата. Това е Мадъра и да знаете защо е Мадър. И който е решил да се занимава с подобни изследвания, не ползвайте Google Earth, ще ви даде много информация. Много интересно. Това остана или не? Добре. Сега, темата е много, крайна темата, много обширна. Сега ще ви покажа добре, няма проблем, сега бързичко тук. Новото ми писание не мога да го завърша. Ще ви кажа защо. Явно тази информация, която сега ви следах, не трябва да излиза на бял свят, още не е дошло времето. Сядам да пиша, готов съм с материала, звъни ми телефона, излиза проблем за решаване. Това го правя вече няколко пъти и реших, че не му е дошло време. Просто някой свише ми спира да го допиша. Сега, предсказанието обаче не го довърших. За трите посоки на света. Когато Авраам разпраща Божия народ в трите посоки на света, разберете, че Авраам не е еврейник. Авраам е пред египетска личност. Моисей доста неща е поукрал и ги е записал като история на еврейския народ, но това е нашата история. Благодарение пък на него, че е описал всичко това в Петокнижието, трябва да знаете, като четете Петокнижието и Стария Завет, това не е историята на еврейския народ, това е нашата история. Всичко това той го е научил в Египет и го е преписал като история на еврейския народ. И Господ задължава Авраам, той разпраща Божия народ в трите посоки, но му предсказва, ще минат няколко хиляди години. Божият народ, наследниците на Божия народ, заедно с познанието, ще се завърнат пак в обетованата земя. Всичко това нещо, вече сме в периода, ще се случи от 2016 до 2022 година. След 22 евреите няма да ги пусна да бъдат тук. След 22 година, до 26 година, кой се е върнал до 22. След 22 няма да се влиза на тази територия. След 22 година почват световните войни и катаклизми. Войната е неизбежна. Населението на Земята ще падне от 7 милиарда до 800 милиона. Единствено в предсказанието е записано, единствено ще остане да съществува непокътната обетованата земя с прилежащи територии около нея. Това са България, Македония, част от Сърбия, Северна Гърция и Божия народ. А Божия народ разбрахте кой е. Не е еврейския народ, това е нашия народ. Така. Сега, понеже връзката между Латинска Америка, когато публикувах чергите от нашия чиз, Якорудския,
се оказва, че пратиха ми веднага същите снимки с същите фигури от черките на ацтеките в Мексико. Оказва се, че този символ, това е символа, може би, на Бог Ра, а твърдо е вероятно да е на всевиждащото око. На Бабяк. Но, забележете приликата. Същите пък тия черги ги правят инките и майите малко по-на юг. Те се завиват пола, заликат на метала. Когато пуснах нашата рамогила, четиригълно пресечена пирамида, в интернета и си порадват, веднага пак ми изпратиха от Латинска Америка абсолютно същата, само че по-малка, но добре постригана, сложили се и стълбичка хората, направили се туристическа атракция, докато при нас всичко е останало е така. На произвола на съдбата никой не го знае даже, че го има. Само името се е запазило. Рамогила. Това е, може би, тя е пресечена четиригълна пирамида. Нас. Може би това е първото съоръжение, на което Орфей, говорещият с небесата с Бога, е заставал, разговарял с Бог и после е предавал посланията на обикновените хора. Но, забележете абсолютно същите неща, което показва връзката между нас и Латинска Америка, връзката между нас и Египет. Да не говорим между връзката и нашата връзка с Япония, че сме братски и връзки. Но това си е самата истина. Това, че ние не го знаем, но ние го знаете по-си. Те в момента финансират всички, като видят, че нещо интересно си за България, те го финансират. Веднага почват да го... Тук в църквата Добърско, Божия син, който пристига с космически летателен апарат. Божия син, Хор-Ел, той, който идва от Сириус и създава Адам и Ева. Той е вкарал чипа и създава първите говорещи хора. Хор-Ра. Говорещи. Тогава не са говорили за Homo sapiens или разумни хора. Казали са говорещите хора. Хор-Ра. Хорадещи. Вече Божи гроб сте го виждали. Ето е главата на Хор-Ел. Много интересно, че главата на Божия син, тя е до гроба на Божия син. Това е главата, аз съм писал, главата на Хор-Ел, Тиреци Сирианец. Този, който е създал Адам и Ева. Това е неговата скулптура. Тя е паднала в момента. Това е глава на Извънземя. С телевизионен екип от БНТ1 отидахме с журналисти, с екип снимачен, заснехме филм. Сега ще го обработват да го пускат по телевизията за тия неща. Оказва се, че когато отидахме да ги снимаме пролетта, викам, главата я няма. Тая огромна скала как можа да изчезне? Гледам, посока главата няма. Някой е грабно изчезнала. Приближих се на 2 метра от нея и видях, че е паднала една ела и е скрила толкова хубаво. И на телевизионния екип просто не ми я показах. Защото винаги има нещо, което подсказва отгоре, че не е дошъл момента това нещо да стане толкова обществено състояние. Тук е снимката, преди да падне елата, сега в момента е скрита, паднала една ела и е скрила много хубаво. Тя сигурно ще го кара след една година и пак ще се види, но тогава точно някой я скри главата. Его съзвездието голямо куче, като го вземеш истинското и го сложиш на скалата, едно към едно. Това всичко е на гроба на Хор-Ел от едната страна изсечено. Его съзвездието Орион, его и Зарека. Тия неща сте ги гледали на предишната презентация преди 2 години. Еги тук съзвездие голямо куче, звездата Сириус, дългата опашка и така нататък. Его съзвездието Лопатица или голяма мечка. Его истинския Божи гроб. С овалната скала. Тя вече е путната и я няма тук на земята. Но, благодаря за вниманието, само да не изядах от времето на някой друг, че е съвестно. Ами, аз само мога да ми говорят свикани. И аз няколко пъти казах на Ели, ако това нещо се каже пред ООН, но сега още не е готово, смятайте, че ние ще бъдем. Нас в момента ни пази висша сила. Тази земя вече се пази. Не знам дали сте усетили. Не благодарение на правителство, не благодарение на много политици, но се обикалят ни бежанския поток.
Това, което влиза в България, е нищо в сравнение с това, което минава през Гърция, през Македония и така. Казват, че ние, защото сме бедни, това не искат. Македония да не е по-богата от нас. Или Сърбия. Просто нас в момента ни пазват. Тази територия ще бъде пазена, така че не се притеснявайте. Вие сте Божия народ, ще бъдете запазени. Още веднъж много благодаря.